Романът Бундинката представлява художествена биография на Мерилин Монро. Жената, която съблазни целия свят. Жената, която всички гледаха, но никой не виждаше. Всъщност книгата е един анализ на американската слава и машината, която я създава. Каква е цената, която трябва да платиш? Какви са разочарованията, които трябва да преглътнеш, за да сбъднеш мечтите си? Самата Мерилин Моро е прекарала голяма част от детството си в сиропиталища и приемни семейства без истинска родителска обич. Измамният свят на Холивуд е видян през очите на една чувствителна, стеснителна и уязвима жена с тежко детство. Последното, което бихте си помислили, когато ви говорят за секс-иконата Мерилин Моро. Но какво ще се случи, когато пожелая да влезе в света на киното, за да спре да се чувства толкова самотна и да получи любов? Прочетете цялата история на свитото си Раче, превърнало се по-късно в жената, съблазнила целия свят. Мерилин Моро в романа «Блондинката» от Джойс Карл Олтс.